хазартът и хазартните продукти трябва да се продават само в определени места, пунктове за залози. Да, рекламата на хазарта трябва да се ограничи, но най-важната мярка, която според нас ще реши няколко проблема в държавата, това е хазартът да бъде обложен като всяка една вредна стока с близо 50% от печалбата. По този начин, първо, достатъчно брой средства ще влизат в държавната хазна и ние предлагаме къде конкретно да отидат тези средства. Второ, тази дейност, хазартната дейност, ще бъде ограничена и пристрастяването на хората към хазарта, което е доказано от редица изследвания на различни университети, че към хазарта има пристрастяване дори повече отколкото към цигарите. Това нещо ще се сведе до някакъв. Забелязахте ли, че вече така хазартното лоби контратакува и излязоха негови защитници, които казват: не, това не е проблем, така е в цяла Европа и с регулацията, и с рекламата, и с престрастяването. Вижте, няма да коментирам наглите реклами, които ни карат да повярваме колко хубаво нещо е хазарта, защото той не е. И смятам, че всеки разумен човек, във всяко едно семейство, където има хазартно зависим човек, има обикновено още един човек, най-малко, а по някой път това са и деца, който страда. Страда от факта, че в преследване на мечти, на лесни печалби, всъщност хората дават всичките си пари и престават да работят. На практика хората се отказват от това да работят, за да получат лесна печалба. И затова ние казваме следното. След като хазартното лоби ограбва България по този начин, то е длъжно да заплаща своят данък към хората, които в момента са трудещи се. Защото има един друг много голям проблем. След 20 години няма да има пари за пенсии. Това го призна дори и министър на труда и социалната политика, ако сегашният пенсионен модел стане такъв, какъвто е. Тоест хората, които в момента са на 20, 30 или 40 години или между тези възрасти, те няма да имат пенсии. Затова нека хазарта да бъде така добър и да инвестира част от печалбата, която получава, в Сребърния фонд, откъде да се гарантира пенсионната реформа, а това в крайна сметка може да доведе и до нарастване на настоящите това, пенсии. Това нали не означава, че вие не подкрепяте извършването на една смислена пенсионна реформа? Напротив. Всъщност, за да има пенсионна реформа, тя трябва да бъде финансирана от някъде. И тъй като основният мотив в момента е, че за да се направи пенсионна реформа, т.е. да се насочи всичко към втория стълб, именно индивидуалното натрупване, всеки от нас да знае колко пари има във всяка една минута в сметката си, да знае с какво може да разполага, за да стане това, правителството се оправдава, че трябва или да вземе от настоящите пенсионери или от някой друг. Е, няма да взема от настоящите пенсионери. Ще вземе от хазарта, който всеки ден печели огромни милиони, дори милиарди на гърба на хората. 3 милиарда е оборота на хазартния бизнес. На хазартния бизнес. 3,7 милиарда е на тютюневите изделия, тютюневия пазар. Само да уточните. Вие искате 50% данък върху печалбата, от които половината от тези 50% да отиват в Сребърния фонд. Точно така. Да отиват за пенсии. Дали ще са директно в Сребърния фонд или по някакъв начин ще се преразпределят през бюджета за настоящите пенсионери или за бъдещето. Или ще намали трансфера на бюджета. Точно така. Но това вече е разумна инвестиция. Аз казвам следното. Хазарта, както цигарите и алкохола, е вреден за здравето на хората. След като другите вредни стоки, именно цигари, алкохол, луксозните стоки като петрол, могат да се отблагат с над 50% печалбата, ми явно, че тук има лобизъм, за да се облага хазарта с между 20 и 25%. Господин Делчев, тъй като Движение България на гражданите е в опозиция, вие можете ли да говорите спокойно по тази тема? Защото чия е вината, за да се стигне до това? Тези промени в закона, които отвориха вратите пред телевизионната реклама, това проникване на талончета навсякъде в супермаркети и в бакали, стана по времето на Орешарски. Кой трябва да носи политическата отговорност за това, че има проказа? Това общество е наистина всички, проказа. Всички. И за мен е леко лицемерно господин Борисов да се крие зад парламентарната група на ГЕРБ, която казва, че трябва да се ограничи хазарта. Което само по себе си не е грешно. Но аз искам да задам на господин Борисов следния въпрос. Защо последните 10 години, в които той е управлявал 2/3 от това време, нищо не се направи по тази тема? Защо хазартният бизнес беше оставен да се разшири до такава степен и да отвори такъв фронт за печалба, че в момента на практика все повече и повече хора се пристрастяват към хазарта, хазартните босове печелят от това и
По последни изследвания ние сме една от най-хазартно зависимите нации в Европейския съюз. Всяка година хазартно зависимите се увеличават с хиляди. Това, вижте, това е национално отговорно поведение. И това е всъщност непредприемането на мерки в това отношение, в отношение на ограничаването на тази зависимост, безотговорно поведение към здравето на нацията. Затова ли искате и президента Радев и министър-председателя Борисов да излязат с лична позиция и мнение? С лична позиция и мнение задължително, защото те са лицата на български избирател. Те са тези, които са поставени на най-високите позиции в държавата. Затова и Румен Радев, и Бойко Борисов трябва да изразят лична позиция, за да няма връщане назад. Защото, както чуваме сега, че парламентарната група на ГЕРБ ще ограничава хазарта, дали утре няма да се получи обратното? Защото, например, видяхме какво стана с Белене. С какво ли не? Да, най-вече с Белене. Ще говорим сега за Белене. Само последно. Забелязвате ли как империята отвръща на удара? Как хазартното лоби? Да оставим Бахаро, който все пак е рекламно лице и няма начин да откаже. Но, примерно, Борислав Цеков, Андрей Райчев започват да излизат и да обясняват как... Ами, така са някакси нещата. Той прехода завърши, както вижте, казва господин Райчев. Сега можем да започнем вече и с хазарта. Когато един бизнес прави оборот от 3 милиарда, за него не е проблем да инвестира 1 милион в различни известни лица, които да рекламират този бизнес. Явно и за тези лица не е проблем да вземат тези пари и да правят нещо, което не е това добре за държава. Това не опира ли крайна сметка до морал в цялата история? Вижте, или България вече това не съществува? За жалост, морала е нещо, което все повече и повече трябва да бъде така стимулирано да отново да възникне в българското общество. Аз мятам, че морала в политиката стигна до някакво дъно. И затова единствено от извън парламентарната демократична общност може да се опитаме да така основем някакви принципни, базисни, морални решения, които да са в полза на хората. Защото всички решения, а както сега ще говорим за Белене, всички в парламента са съгласни, че АЕЦ Белене трябва да се строи и България да плати, т.е. да се... Не трябва. Че трябва. Всички в парламента. И БСП, и ГЕРБ са заедно, и опозиция управляващи в това, че АЕЦ Белене трябва да се строи. Но знаете ли защо? Не защото АЕЦ Белене е проект, който ще доведе България до Осанна. Не, напротив. Защото всички са съгласни, че комисионните, които ще потекат след вдигането на мораториума за АЕЦ Белене, ще облажат и едните и другите. И това е големия проблем, че пак някой ще забогатее, а най-накрая българите ще плащаме 20 милиарда лева и повече. Включително и президента Радев в интервю за Комерсант днес се обяви, който всъщност не е голяма изненада, се обяви за АЕЦ Белене. Вижте, защото, нали разбрахте, толкова много електромобили вече ще има в България, че трябва да има АЕЦ. Това дори не присъства в един така експертен доклад. Не може да присъства такава тема в един експертен доклад, който казва дали АЕЦ Белене е добър или не е добър. А всъщност има ли експертиза според вас? Вие чухте ли един аргумент, който да ви все пак да ви казва, да може би е така? Ами няма. И всъщност доклада, който така размишва АЕЦ Белене и стига до факта, че този проект е нерентабилен. Не случайно от 87-ма година до сега този проект е бил замразяван няколко пъти. Този доклад, който е, пак казвам, засекретен, той казва, че проектът не е рентабилен за България. Но оставете това. Аз бях в Монтана. Монтана е близко до Плевенска област, където ще се намира централата. И хората се страхуват. Защо? Защото те добре знаят, че някъде трябва да има площадка за съхраняване на ядрено гориво, радиоактивно гориво. Извинявайте много, обаче правителството има ли идея къде ще се съхранява горивото? Няма. Утре може да е в Монтана, може да е в Плевен, може да е в Велико Търно. А правителството има ли идея как ще се структурира финансирането? Няма. Докато няма детайлен проект, който да успокои хората, че България в крайна сметка ще спечели, а няма да загуби, няма да този проект да е вреден и за финансовото здраве, и за човешкото здраве, вдигането на мораториума е просто вредно. И ние за това се обявяваме твърдо против. И започваме с мизата от 20 милиарда и вървим нагоре. Вижте, те твърди, въпреки, че днес Томислав Дончев, заместник министър-председателя, каза сутринта, ако не се лъжа, в Нова, че всичко сега ще бъде ясно, чисто, прозрачно и ще бъде пазарно. Ами аз се съмнявам, при положение, че същите, които сега настояват АЕЦ Белена се строи, са тези, които АЕЦ Белена настояваха и преди, и заради които 3 милиарда вече са отишли в минуто. България се сбогува с 3 милиарда за проект, който не се осъществи. Но и там има много интересни истории около арбитража по това дело. Да, и около адекватността на България в рамките на процеса. Но твърди се, че АЕЦ Белене щял да бъде изцяло частно финансиран.
Но никой не говори за това, че все пак трябва да има довеждаща инфраструктура до площадката на Белене. Тази довеждаща инфраструктура ще струва милиони. Някои твърдят дори и милиарди, защото това са огромни жици, огромни системи. Така че, говорейки за проекта, първо трябва да си дадем ясно сметка какво печели България и какво губи. В момента, при тази неяснота, при тези комисионни, които се раздават по масата, България много повече ще изгуби, отколкото би могла някога в едно добро бъдеще някакви розови сънища да спечели.